Днес менюто е заешко, отново на Барв. Понеже видях, че има доста гледаемост, ще разкажа малко защо сме избрали да го храним с сурова храна. Защото казват, че всъщност това е естественото хранене на кучетата и котките, тъй като те не могат да храносмилват нашия тип храна. И също така казват, че е добре за тяхната нервна система, за тяхната козина, изпражнения дори и всичко общо взето е по-добре, когато се хранят по този начин. Тази Барв храна специално има както месо, така има и кости, има и някаква част от бъбреци, сърца, дробчета, такива органи, така да се каже. Има и няколко минерала и доколкото знам има и зеленчуци в нея, като няма никакви зърнени култури. Всъщност точно зърнените култури са проблема при хранене с допълнително му слагам телешки костен бульон, тъй като Аш е все още малък.